много от вас гледат на такъв тип неправителствени организации като нас, благотворителни организации, като ние хора, които ходят с протегната ръчичка като малки Оливър Твист и от врата на врата казват "Sir, can I have some more?" И много организации са точно такива. Те искат да получат пари, за да ги похарчат и след това да отидат при друг, при който да ги вземат. SOS, както и много организации като SOS, които са глобални, не работят по този начин. Това, което сме ние, не е благотворителна организация, това е филантропска бизнес организация. Тя работи в 135 страни, както разбрахте, и тя се издържа единствено, предимно, от частни дарения. Ние се държим като бизнес организация. Ние разчитаме нашата операция в България, която струва на година близо 5 милиона лева, да може да функционира благодарение на частни дарители, благодарение на корпоративни партньорства. Разбирате, че когато започнахме, а ние започнахме наскоро относително в България да се държим по този начин, защото в първите години на съществуването в България и в Източна Европа по принцип организацията започва да работи със средства набрани в така наречените богати страни. Нашата цел през последните 3-4 години и до края на 2019 година трябва да я приключиме. Всички пари, които са необходими за функционирането на организацията, да бъдат набирани чрез местни дарителски кампании, чрез местни дарителски канали. И тук това е интересното нещо, което ни отправя в бизнеса, защото ние не говорим за инициативи, и не говорим за кампании, ние говорим за дарителски канали. Тоест едни процеси, които се възпроизвеждат и които работят постоянно. Не работиме на кампаниен принцип, защото ние се грижим за деца 365 дена в годината. Грижим се за семейства, на които помагаме децата им да не бъдат изведени от семейства, да останат заедно. И затова се държиме като бизнес организация. По този начин се държиме с фирмите, при които отиваме като партньор, който им казваме, ние сме един много силен бренд, искаме да работиме с вас и да ви помогнем и вие да бъдете по-успешни в една честна форма на партньорство. Същото нещо и към индивидуалните дарители. Ние се отнасяме към тях така, както цял ден слушаме клиентското пътешествие. Ние му казваме Donor's Journey. За да постигнем целият този бизнес процес, очевидно трябва да използваме технология. Години наред SOS се използвала местни разработки австрийски на CRM, които ние установихме, че не ни вършат, не са с такава степен на функционалност, не са толкова агресивни, в хубавия смисъл на думата, агресивни към крайните клиенти, за да постигнем този резултат, който ние трябва да постигнем за много кратко време. И затова огледахме се и не беше много сложно да стигнем до Salesforce, макар с известни препъвания по пътя, но ние в момента сме много щастливи, защото цялата система работи вече. 2017 година е затворена. В интерес на истината ще ви кажа, ние открихме в различните CRM-и, през които сме минавали, са се губили дарители. Ние имаме 60 000 записа, ако не се лъжа, нещо подобно беше. Установихме, че когато сега направихме всички хора по правилния начин структурирани, ние си открихме активни в момента повече от 1000 дарители, за които ние не знаем, че са наши редовни дарители от години. Тръгнахме по най-погрешния начин. Първо видяхме се с различни хора. Силно ни препоръчаха един фриленсър. Този човек поработи. Хубаво обаче в един момент този човек замина за чужбина и просто ни заряза и така. Намери си някъде работа, чао, довиждане. И ние останахме до някъде разработен Salesforce. Тогава се върнахме при Annex Consult и казахме, хора, много честен разговор имахме, казахме, извиняйте, можете ли да помогнете? Проучихме пазара, очевидно вие сте най-добре представените на пазара и започна един много готин процес на диалог между нас. Препоръката ми към тези от вас, които не са клиенти на Next Consult, не си губете времето. Ние загубихме близо 12 месеца. За нас е много важно интеграцията на новия ни сайт. Ние паралелно с разработката на Salesforce изграждахме един нов сайт на SOS детски селища, който е с коренно различна архитектура. Опитваме се да направим с това видео се отваря нашия сайт, опитваме се основно зад сайта да бъде интегриран Salesforce.
и всяко твое действие, всяка информация, която добиваш, да надгражда доверие и това доверие автоматично, без да си разбрал, да те отведе към форма за регистрация в една или друга, в един или друг канал. Изграждане на автоматизация на диалог с дарителите, чрез имейли, чрез SMS-и, чрез всякакви системи, всичко това да бъде в една автоматизирана система.